Един ден майка й каза: Шеле, шапки се! Да, мамо! Отиди си баба ти, неси една питка и мляко, защото той е болно. Добре, мамо! Тръгнала червената шапчица към къщата на баба й, която била на края на гората и трябвало да мине през голямата страшна гора. Беряла цветя, слушала как пеят птичките, когато изведнъж насреща й изскочил големият страшен вълк. Къде отиваш, червена шапчица? Баба си. Къде живее? Там в горичката. И аз искам да дойда с теб. Добре. Ще минеш по тази пътечка, а аз ще мина по тази пътечка. Добре. Бързал вълкът да стигне до къщичката на бабата. Почукал на вратата. Чук, чук, чук. Кой е го? Аз съм твоята внучка, червената шапчица. Дръпни Да, приватата. вратата. Вратата десно отваря. Влязал вълкът вътре и да гълтал цяла целеничка бабата. Легнал на леглото й и зачакал. След малко, подскок през гората пристигнала червената шапчица. Чук. Кой е? Аз съм ти червената шапчица. Дръпни. Ние ето водата ще се отвори. Тръпнала червената шапчица резето, влязла при баба си, поставила кошничката, погледнала я и попитала: червена шапчица, бабо? Бабо! Баба съставя голям нос. Ето. Чувам болта, бе. Баба съставя с голям си. Чувам болта, бе. Баба съставя с големи уста. Защото може да ни замка. Казал това, вълкът и нагълтал цялата червена шапчица. След това легнал и захъркал. Наблизо минавал ловецът. Чул бабата в къщичката, че хърка, приближил се до къщичката и погледнал през прозорчето. Но какво да види? Там не била бабата, а страшният вълк. Вдигнал пушката да го застреля, но се сетил, че вътре може да е жива бабата. Затова леко тихо влязъл в стаята, взел големия нож и разпорил коремата. След това тримата бързо взели големи камъни и напълнили с тях корема на вълка. Зашили го и се скрили. Когато вълкът се събудил, бил много жаден. Решил да излезе от къщичката и да пие вода, но се спънал, камъните натежали, той паднал и повече не стана.